Здравейте, бати, днес ще ви покажа моите пръстени, които държа в тази кутийка, вътре в една кутийка, за да не ги загубя. Надявам се да ви бъде интересно. Ако ви е интересно, просто останете с мен и продължавате да гледате. Също искам да ви кажа, че сте 1 юли. И да, ще започвам, като тази кутийка е малко прощазала. Но както и да е, самата кутийка ми я подариха за рожденият ми ден. Той е като куфарче, така е глежда тя. Ето тук. Се заключва ето така. И това, че се отваря. Ето тя е кафява със ето такъв. И така се заключва и се е много малко и е удобно. Така, сега само да я отворя. Хайде, отваряй се. Ето така. Ето за пръстените, които са ми всичките H&M. Които държа в... Ето тази малка тропичка, които така ми я дадоха всъщност. Всъщност, пръстените също са ми подарък за рожденият ми ден. Не съм си ги купувала, така че не знам колко ми е цената. Но те... Знам, че вървят комплект. И не съм жала от никога такива малки кисейки на H&M. Само да не ги загубя. Пръстените всъщност са 7 на брой. Има и 3 златни и 4 сребърни. Така, ще започна първо с сребърните, като първото е ето такова. Тук има едно триъгълниче, ето. И под него имам блестящи камъчета. Така изглежда самото пръстенче, доста е нежно. Ето. И много се ми харесва на мен. Следващото сребърно пръстенче, ето това. Което, ето тук има такова. Сега ще ви покажа. Ето така, ето изглежда на пръстен. На пръста. Извинявам се. Ето го, също е много нежно и се ми харесва на мен. Така, това бяха. Има още два сребърни, като този е по-обикновен и малко ми голям. И много не го нося, той е такъв обикновен, гладък. Такъв, така. Вижда и ми е, да. Но все пак става ето, така излежда върху пръстата. Може да се използва. И следващият пръстен. Ето този, който е сребърен отново тук. Това е последния сребърен пръстен. Има ето такова нещо като капчица. Сребърна, сега ще се покажа. Ето така. Виждам. Много нежен това. Така, преминавам към златните пръстени, които са 3 на брой. Ето ги. Като първият ето такъв. Пак обикновено жълт, който е за по-малък пръст и тук може да се увеличавате според пръста ви. Сега има някои от тези пръстени, които за по-големи хора, които се слагат в началото на пръста, ето тук. Другият златен пръстен има пелика на ето този сребърния. Е с ето такова малко. Което също има блестящи частици на него, много е нежно. Сега ще ви го покажа. То всъщност се слага началото на пръста, но на мен не става да долу на пръста. И следващия е последен пръстен, той е златен и има ето такова триъгълниче на него. А ето го на пръста. Също много ми харесва. И това бяха всичките пръстени от H&M. Те имат много хубави. Съжалявам, те имат много хубави бижута, искам да кажа. И се заслужават парите. Ето ви. Пръстените като любимият ми пръстен. Може би... Този се е бълния. Не знам. Но ми харесва. Сега ще си ги сложа на ръката, всичките, т.е. на
двете ръце и ще ви покажа. Много съм да дигна този, който падна. Така, дигна го и извинявам се. Така, сега ще се сложа. Тези, които са в началото на пръста, ще се ги сложа в началото. Много са готини, са много ми харесват и не са много искали да ми ги подавят маханки. Да, това беше клипът от мен за днес, за предиори. Надявам се това да ви хареса. Ако ви хареса, дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал. Да, чао! Try.